Заповядайте в един от най-прекрасните апартаменти, които сте виждали в живота ви. Имаме кухня, оборудвана с абсолютно всичко необходимо. Разбира се, трапезария, да си обядвате спокойно и вечеряте, хол, който да се отпочивате след работа или когато си пожелаете, и естествено тераса, на която да си пиете сутрешно. Така, продължаваме. Тук ми се открива още един коридор. Баня с туалетна. Втора баня с туалетна. Кабинет, спалня или каквото си пожелаете. Една хубава, просторна, истинска спалня. Отиваме към най-хубавата част. Идваме към мастер бедрума или най-хубавата част, според мен, от апартамента. Много силна тераса. Изключително качествена дограма, хубаво голямо легло, простор, колкото искате. Няма даже да споменавам високите тавани, вие ги виждате. Така че наистина прекрасен апартамент. Ако и ви искате да живеете в такъв красив и луксозен апартамент, свържете се с мен още сега.